Здравейте, аз съм Наташа, идвам от Швейцария. Разбрах съвсем случайно за клиниката от Инстаграм, която също така една моя приятелка ме препоръча. Много съм доволна, като цяло са доста добри специалисти, доста прецизни, доста внимателни. Нямах абсолютно никаква болка и даже мога да кажа, че съм учудена от резултата. Не очаквах просто да имам такъв добър резултат, в смисъл да изглежда толкова натурално. Препоръчвам.